Атаката на Лос-Анджелис е името на необичайно събитие, което се е случило по време на Втората световна война в района на известния американски град, разположен на западното Тихоокеанско крайбрежие на Съединените американски щати. Годината е 1942, а датата 25 февруари. Минали са 2 месеца след японското нападение над Пърл Харбър и Америка е с изопнати нерви, готова за нови провокации и нападения. Това се отнася особено много за жителите от западното крайбрежие на Съединените американски щати. Всички наблюдавали морето и небето, страхувайки се от друга японска атака. Действително през февруари 1942 година японска подводница обстрелва петролно поле край Санта Барбара. Малко по-късно през същия месец напрежението избухва в тотална истерия в Лос-Анджелис, когато неидентифициран летящ обект е засечен от радарите в небето над града. Тогава настъпва масова паника и започва ожесточен обстрел на нощното небе, но в крайна сметка без резултат, поне според официалните данни. Ето и каква е официалната хронология на събитието. В ранните часове на 25 февруари 1942 година няколко радара откриват движещ се в небето над океана обект на около 200 км от Лос-Анджелис. След няколко минути противовъздушни батерии са приведени в повишена готовност. Около 2 часа и 20 минути през нощта обектът е забелязан на радара на няколко километра от брега и е наредено затъмнение на града. Малко след 3 часа след полунощ обектът се появява точно над града и зенитните батерии откриват огън. Около 1500 снаряда са изстреляни в небето, не над океана, а точно над града. 3 души са убити от шрапнели, а още 3 умират от сърдечни атаки заради стрес от обстрела. Нанесени са щети на различни сгради. Събитието е наблюдавано от хиляди хора. Стотици дават показания след това. Според официалното обяснение за случая, всичко започва с метеорологичен балон, забелязан в небето. Хора изстрелват сигнални ракети, за да осветят по-добре нощното небе. Те обаче още повече увеличават паниката, защото хората ги смятат за японско нападение. Скоро загърмяват и противовъздушните оръдия. Не е намерен нито един свален японски самолет. Самите японци след войната отричат да са имали летателни апарати в небето на Лос-Анджелис по това време. Това е официалната версия на събитието. Още от тогава има твърдение, че истината е прикрита. По това време терминът НЛО още не е навлязъл в употреба, но по-късно събитието е наречено битката за Лос-Анджелис и е обявено за едно от първите масови наблюдения на НЛО в съвременната история. Силен довод за това е добре известната снимка, показваща нещо като светещ диск в центъра на прожекторите. А и е много странно как американските власти обичат да обясняват всичко с метеорологични балони, като при случая с падналото НЛО край Розуел през 1947 година. Съвременен анализ на снимките от онази нощ показва, че прожекторите наистина осветяват някакъв голям обект в небето и той не е илюзия, създадена от пресичането на светлинните снопове. Физикът доктор Брус Макаби участва в анализирането на фотографиите и забелязва, че част от тънките и по-бледи светлинни лъчи са всъщност отразена от обекта светлина от прожекторите. Това според него доказва, че в небето наистина е имало някакъв обект. Необяснимо в случая е как при толкова дълъг обстрел с оръдия нищо не е свалено на земята. Тук идва момента да споменем теорията на уфолога Лари Холкомб, автор на няколко книги засягащи темата, според който инцидентът през 1942 година не е бил фалшива тревога. Според него противовъздушната отбрана наистина поразява летящ обект, който катастрофира и попада в ръцете на военните. Според Холкомб, президентът Рузвелт засекретява случилото се с надеждата, че изследването ще позволи в падналия апарат да се намери нещо, което може да осигури предимство на армията на Съединените американски щати. Въпреки това никакво супер оръжие не е намерено, но данните за НЛО така и не са публикувани. Друга теория твърди, че цялото това събитие е режисирано от самите американски власти, които искали по този начин да увеличат обществената подкрепа за включването на Съединените американски щати във войната. За разлика от днес, когато Съединените американски щати се намесват с готовност с военна сила навсякъде по земното кълбо, преди 20 век Америка дълги години е водила политика за ненамеса.
В началото на 20 век тези миролюбиви настроения сред обществото са били все още доста силни и е имало мнения за ненамеса във Втората световна война, въпреки нападението на Япония над Пърл Харбър. В крайна сметка, официалните обяснения за това събитие се колебаят между нищо не се е случило до метеорологичен балон, но всички, които са изучавали този феномен, знаят, че е бил обвит в булото на тайна за дълъг период от време. Основният проблем е, че всички свидетели на атаката над Лос Анджелис описват нещо съвсем различно от официалните обяснения.